Напоследък най-философския въпрос за кокошката и яйцето беше изместен от друг много по-смислен въпрос. Циганите роми ли са и ромите цигани лица? Но съм роден в България. Аз съм, значи, като съм роден в България, значи съм българин. Между ромски цигани съм в България, значи съм и българин. На философски въпрос, философски отговор. Между ромски цигани съм в България, значи съм и българин. Абсолютно. Това е първия българин, който се възприема като ромски циганин, а се е барнал като хамериканец. Ние сме родени в България, цигани сме от български происход. Има логика. Ние да ни живеем в Румъния. Ние не сме роми, ние сме си цигани. Каза го ясно, като 2 и 2 – 4. Рей, Румка, ти математиката я разбираш. Аз знам и 3 плюс 2. Мария. Колко е? 5. Какво толкова странно? Да не ви да съм единствения ходил на училище. Аз съм завършил 10 клас. Например, аз знам 3 по 3 какво е. Няма да ви отговоря, защото ви ми гледате, че съм елитератен нещо. Да беше отговорил, по-малко щеше да се изложи. Какъв си? Елитератен. Да се чудиш този математиката ли разбира повече или българския? Не знам, Мария. Аз съм пълен илитерат. Елитератен, се казва на мене. Какъв си? Елитератен. И не знаете тая дума, нали? Горката репортерка нито разбра тая дума, нито и казаха какво е 3 по 3. Например, аз знам 3 по 3 какво е. Чига, бе. Той не само 3 по 3, ами и 2 и 200 знае. Цяла България се краде, в министерството се краде, така да не се краде. Има логика. Това е по закон да се краде. Закон, крадете си, защото усещам, че и в гепенито нещата намирисват на дискриминация. И докато някои роми мислят за насъщния, други се чудеха къде да се дянат, докато гърмяха мините в Иганово. Останки паднаха тук от сандъците. Взимахме си някакви продукти да изкараме на вечера. Постани някакво да има къде да бягаме. Ама разбира се, че как? Децата малките ги вакуумира, ами изчезна. Как няма да изчезнат, като сте ги вакуумирали? Децата малките ги вакуумира, ами изчезна. Ей, това е, по света още не могат да започнат да замразяват хора. Тук обаче вече си ги вакуумираме. Децата малките ги вакуумира, ами изчезна.